Daar heb jij, Ilane, stiga, Ilane, begi, begi. Ilane, begi, be. Stiga, stiga, ne se uči, taka. Leko, leko, begi. Ne se uči, ne go ostavi. Бягай, движи, движи. Раздвижи го, раздвижи го. Раздвижи го, Иланка, раздвижи го. Добре, раздвижи, Илянка, не се такой. Движи, движи, не се такой, браво. Молите ли се, 30 секунди има. Бяй, бяй, движи. Не дърви ръцете, пусни ги. Браво, Илянка, движи, движи, дистанция, движи, не стой. Движи, движи за въздух, движи. А, така, движи, беги, беги от тия гледа. Браво, браво. А така, движи, Илянка, движи, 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 братан. Не спирай, а така. Движи, браво, братан.